Здравейте! Здравейте! Днеска сме решили да си разширим територията. След като завладяваме кули. Извини, че паднах. Сега тоже го грабиме точичка. Дядка. Чакайте. Айде. Чантичка. Дами и господа, той се носи чантичка. При това женска. Спри на пода. Сега тук ще е такова. Ще се катерим по още едно лъже. Обикновено. Ако... Не! Извинете, че паднах. Тук ще мога. И така. И ето. Тук вече почва... Опа! Ще кажа, че ние се ориентираме добре вече, но все пак ще я завладеем, какво толкова. Някакви ключове или кой даде. И една граната. И ето, гледайте сега. Гледайте. И е наша. Гледайте сега колко. И е стара Ето кора. това всичко, където го показват, вече е нашо. Охо, тук е хубаво това. Риболовче може да цъкнем тук. И това беше за днес. Чао! Чао от нас. Пишете в коментарите.